Тей. Здравейте, бобчета! Добро утро! За тези от вас, които гледат клипа сутринта. В момента е утро, аз когато кача клипа няма да е утро. Защо винаги се изяснявам кога ще кача клипа за Бог? Днеска сме 28 октомври и наближава Хелоуин. Аз не се обличам за Хелоуин никак, не слагам никакъв костюм, нито грим или някакви такива работи. Затова ще се реванширам с този так страшни истории. Не е хубаво да си поне. Първият въпрос е: разкажи най-страшното нещо, което се е случвало. Така, ето я страшната история. Здравейте, драги сънародници! Сега ще отворим книгата на тайните. Тук пише, че през лето Господне, 168 година, преди ерата на динозаврите, преди дори те да са се родили, на 23 юни, на 14-та секунда от 6-тия час през нощта, са се случили големи падения в град Русе, градът, в който аз живея. Просто ще ви разкажа какво стана. Когато бях малък на около 10-9 години, докато си спах през нощта, то беше 10 часа някъде, да, спя на светната. И по едно време се събудих и се надигнах леко и видях бръмбър. Аз много се оплаших и извиках баща ми да дойде да ме успокои, защото буквално бръмбъра мина на сантиметри от възглавницата ми и аз го видях целия. Той не знам дали беше изобщо бръмбър, обаче беше нещо огромно и черно, което се движеше. Знаете какво ще си помислите? Не! Представям се, ако Беар Грил беше на мое място, какво ще да направя като дете. Тате! Кажи, бе! Ще си направим протеинов шейк! Ма ние нямаме миксер. Как протеинов шейк? Яш го така, пак има протеини. Добре, тате, добре. Може да видите, че предните му крака още мърдат. Първо ще отхапим тях. След това държим другите крайници 4 и отхапваме главата, на която са рогата. Тате, дай малко сол, бе! Третият въпрос е: страх ли те от тъмното? Не ме е страх от тъмното. Мамо! Чили си, мамо! Кажи, ти ли си? Следващия въпрос е: кое е най-странното паранормално и твое изживяване? Когато бях също малък, на село с личурлигите от квартала. В селото има една къща, която легендата е мит ли, легенда ли, не знам с какво. Историята е, че там са съсидани хора в стените и тя е изоставена къщата. И ние отиваме до нея, до тази къща и влязохме пред един прозорец. С фенерчета бяхме и с пръчки, ако стане нещо. То не, че ако излезе някой върколак пръчка да ще нас спаси, но както и да е. И докато си вървяме из единия коридор, срещу мен стената падна мазилка и всички супер много се изплашме и побягаме от тази къща и просто повече не влезем хора там. И последният въпрос е: чувал ли си паранормално някакви страшни истории за твоя град? Всъщност не знам. Това беше всичко от мен за днес. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, знаете нормалната процедура. Дайте палец нагоре и да се абонирайте за мен. И скоро очаквайте малко по-сериозен клип. Така че успешен ден и ще се видим скоро.